съм Дитал Аренеска, продължаваме с 23-ти епизод от проекта на GTA San Andreas BG Edition и да видим следващата мисия. Така. Трябва ти до мотела. Тази мисия е една от най-интересните. Така, имам патрой на пистолета. Така, продължаваме. И ето тук. Така, продължаваме. Тук има нещо. Така, хора. Така, да сега се справям добре. Добре се... О, така. Така, на къде ся? Свит. Ето така. Ето
Та и ето. Гонят на. Така. Да тръг. И така, хора. Яко. Ого, успяхме. Трябва да се махнем от тук. Така. Ай, да е прав. И това беше от мене. Абонирайте се, харесайте, коментирайте. И чао.